Добър ден! Днес ще говоря за едно интересно събитие. Днес Госдумата ратифицира на трето четене Конвенцията за Каспийско море. Това е изключително важен документ. До него се стигна след десетки кръга на преговори и трябваше 22 години от началото на тези преговори да се стигне до сегашния момент. Всъщност, конвенцията беше подписана през август миналата година и сега именно стана третото четене в Госдумата, което е окончателното. След това, разбира се, отива на подпис, но процесът е тръгнал. Още повече, че самата конвенция беше вкарана за ратификация от самия президент Путин след поредната среща на високо равнище при каспийските държави. Защо това е важно? Първо се разделят правата на съответните държави върху богатствата на дъното на морето и се делимитира, съответно очертават се границите. Второ, държавите приемат някои вътрешни правила, като морето си остава изключително регулирано само за страните, които са литорални, т.е. крайбрежни. Няма право да плуват кораби на други държави, няма право за военни бази и така нататък. Това, което вероятно и вас ви интересува, дали и по какъв начин ратификацията на тази конвенция ще се отрази върху проекти, транскаспийски проекти, включително този, който трябва да свърже с газопровод Туркменистан и Азербайджан. Разбира се, това е една добра възможност, една добра новина, но все още това не означава автоматично, че Русия дава съгласие, тъй като все още се запазва възможността за съгласувателни процедури. А те, знаете, могат да отнемат повече време, отколкото човек нормално може да предвиди. Освен това, Русия винаги си остава като най-силната и то с много голямо надмощие като военна сила в Каспийско море. Тя винаги може силово да спре един или друг проект, което до този момент обясняваше. И все пак, защо чак сега Русия се съгласи? Разбира се, не е само Русия единствената страна, която пречеше. Пречки се създаваха от Иран, тъй като четирите държави са постсъветски, т.е. част от проблема с наследството беше една от причините да трябва толкова много години, докато държави, които преди са били заедно в едно семейство, намериха най-верния тон помежду си, но Иран да отказваше или не приемаше принципа на разделение и на делимитация на икономическите зони в Каспийско море. Единственото, което си мисля, че е важно и интересно за вас, е защо Русия чак сега реши, защото няма вън от съмнение, че Русия беше един от двигателите и съответно и пречките. Причината за това, че Русия вече не може или пък поне няма тази логика да спира държавите от Каспия, включително всички, които искат да изтеглят енергийните си ресурси и да имат достъп на тези енергийни ресурси до западния пазар. Първо, защото Азербайджан вече го има. Тези, които тя спира, са Казахстан и Туркменистан, но вече на европейския пазар достатъчно много са алтернативите. Всеки де-факто друг от Европа може да продава газ, така че за Русия цената, на която тя спира, защото няма никакво съмнение, че те плаща политическа цена в рамките на едни обтегнати отношения с Казахстан и Туркменистан, тя по-скоро реши да мине по другия път, след като вече е безпредметно да ги спира, да управлява процесите и да извлече полза от това, включително като паралелно с транскаспийския газопровод, който се промотира от Европейския съюз и от Запада, тя започна и възстанови вноса на газ от Туркменистан, както от Казахстан, т.е. започна една позитивна кампания, за да може да привлече тези страни да използват транзитната инфраструктура през Русия, за да изнесат газ за Европа.
Разбира се, не вярвам вече в еднотипните решения, че всички ще си сложат до тези каспийски страни, особено Азербайджан, Казахстан и Туркменистан, всички яйца в кошницата на Русия, но днес действително трябва да обърнем внимание, че ратификацията на Конвенцията за Каспийско море е един важен знак и той ще има своите благоприятни последствия. Не скоро, но маркира очевидно и определено пътя напред. Благодаря ви.